Този клип някой ми прати вчера в Дискорда. Как се храня по време на стероиден цикъл? Нямам да. Поне един баланс да има някакъв плод и ако вен си гледа това видео да ми даде по-висока оценка. Повече плодове и зеленчуци. Сол се соли на цвят, брато. Значи ако стане бяло на сняг, солта е достатъчно горе-долу. Мене кофеина не ме притеснява, аз до 1 грам не мога ме бутна такива работи. Тук един ден човек минавам, те малките лайнари се бият със снежни топ. Хреша ги усаката всички. Нямам нищо против децата, просто са много шумни. Ай, готино е да не са твой, като с кучетата. Много им се радваме всички, нали, много ги харесваме, ама от добро време ги гледаш, не е толкова лесно. Тинг, не знам, но това, нали. Брат, как можеш? 20 грама. Как можеш да се качваш, как си бейсикли на химия и да кажеш, тя трябва да ги бана да, честно. Да ги кусате с това. Дете, буквално, той е дете, виж го. Той още е малък човек. Той е толкова малък. Вау, не ме обвярвам. Ма да, това става, това е инфлуенса на хора като сам Сулек, където са просто. Масово младите почват просто зопи. Неопределено много добре. Много лош инфлуенс има просто. В социалните медии момчетата си увреждат здравето. Те не могат да дадат сметка колко е зле всъщност, смисъл, колко всъщност е. Те буквално ще умрат по-рано, просто късяват живота, ще живеят по-малко. Но те не си дадат сметка за това нещо. Много изобщо не е оферта да умреш е така просто по-рано. Може да си живееш нормален живот. Няма смисъл. Препатих ще тя за топ. Трябва да са файна бот, препатих, те нямат сетъп. Ако имат сетъп, то е по-денджер. Готов са бутушки и вземем табите, ако ти е фай адда. Това е адда със сигурност. Табис или мъркс? Трябва да взема табис. Я дадем те насти, ма ще взема старък третия гъс. Там ще се набавят настито, мейби. Не мога вляда тук дип, твърде е рисковано. А мейби те са били там, акшли. Те ще орлисне тук, nevermind. Имам време да сляда все още нареда. Окей. Ще играем Kraken и Tabice с Thunderer и Sterak. С нещо, ами ще това е набилна тази игра. Окей, по-товреди се загубиха лена на лево едно. Това джана трябва да рекомня, не да гридва да остава. Това матч на топа е fucking елементарен, honestly. За нашия. Но трябва да си варни, ако не си варни ще пострада. Аз сега скифвам кампа на блайн да хода сигурно, защото не знаем къде е лист. Аз му пингнах, негово си решение. Да, лист не е там, аз не мога да бъда anyway също време като него. Трейднат едно за едно е, окей. Всъщност даже няма да трейднат. Така че нашия просто тръгва. О, това беше доста ент. О, това беше доста ент. Лисна ще бъде фиднат, взе доста CS и кил, разбира се, най-вече. То разбира се, ако не ми джунглера не е фиднат, това няма да е моето солки просто. А на мит няма да гледам, няма са. Трябва да пушва къде. Окей, той го бие едно в едно, не очаквах, че ще изкара демиджа. И си използвах флаша за секюрнем кюа. Ма, това е окей, това флаша не трябва чак толкова е важно, че е слепи че е лена. Как казахме, матч по-мо е доста лесен. Той си играе доста добре, онесте. Играе го перфектно. Висна му е пак да е на топ. Възможно е Джейс да е дед отново. Възможно е Джейс да е дед едно в едно. Оооо, Джейс е дед едно в едно между другото там. Pretty sure, че Джейс е дед едно в едно. О, той го изигра много зле. Ало, не бягаш до толкова слаб Джейс, honestly. Той мисна всичко. Всяка една на гик. Въпросът е дали мога да колекна тия фаси или не. Мисна това. Само към отбия, вие го върси слие. Матчъп, който е главно в мой фейвър. Взе ги и трите, доста глад пренах тук. О, джунгл гап е доста голям, той даже играе с кью, аз играя без кью и без флаш. Окей, Джейса все още печели топа, но на матч по-му все още аз къде си, той все още е хед. Просто трябва да го изиграе като хюман този път и GG. Той е просто астро мисплей на предния път, не се брои буквално. Твърде, твърде да го изиграе това, в принцип чак толкова зле не се случва, да. О, той се бие 2-1, пърпус фали, знайки че е 2-1. Това е доста им според мен и най-вероятно ще умре, да видим. Ами да, умря. Защото това е очаквано да е. Нали, никой не е изненадан, полагам.
Мога да бия Twisted Fate, има тия бутушки. Ако изкара стън карта, може да ме стъне и да бяга. Защото не е много лесно да го убия тук, ама ще се пробваме. Може да пробва да се екзекютна, да видим. Има екзекутна, спеш ще освободи нещата. Вау, стигна го някакси. Найс. Много е трудно между другото, акшен беше мега труден кил това. Го изграх перфектно. Ще взема боткемповете. Два търечот за този трейд не е уър. Трябваш да трейдиш по-малко HP за един търечот. Това е добрия трейд. Но HP трейда това, не знам. Не си играе много добре лейна според мен. В смисъл, матчпъл му е много лесен. Отначало го изиграе добре парите така. Ама той TF е много слаб. TF е скандално слаб. Това даже не се брои човек, ама не се върси това TF нищо. Джунгъл гапа Астропик. Най-вероятно това ще направи разлика в тази игра конкретно. Трябва да го смайт на лист, на мой дойде отдолу да го стилне. Трети ки ударя то на лисин. Аре бе, що не ми работи тази атаките, what the fuck? Аз се фиднах вече. 1400 ми трябва за кракен, т.е. още 200 голд. Просто как ще ги вземат тия още 200 голд. Ще имам тук дракона, който ще ме докара до 1300, след това ще ми трябва още 100 от някъде. 100 голд, къде мога да взема е дилемата в момента. Идем да рекламаме просто това е дилема всъщност. Има бут, ако ли си научил от топсайд, мога да взема бут. Да, да, че учил от топсайд. Взема, че ли си научил от топсайд. Това въпрос е дали не ма им ведно обаче. Което с това, че е бил топсайд. Ще тя за Кевин и той ги прави. Тук що за един Кевин ли си. Възможно да нямам никакви кемпове и да... И те обвести кевини, че ги вземат, нали? Но искам да опя на топ anyway, за да мога да се бия. Но ти го виждаш, смисъл... Окей, явно не го виждаш, може би трябва пингвам повече. Ма не, той пак ще се бие, той има перма цяла игра инфо и се бие anyway. Той просто се бие, защото е тъп. Него мозъка ме е чемпион, Оуин. Просто... Пур мен това. Няма как да го хвана, ако ми направи това, което направи предния път. Предния път просто го имах ситуация да го отпрям, тази ситуация нямах възможност. Той просто голства и бяга. Тук с това прешър се кюрнахме цяло кума. Там може да имаш доста хора и TF ultimate също така. Аз ще тръгна на другата посока. Какво трябва да играем сега? Дракон, I guess, нямам това. То съм фидна, трябва да внимавам да не си давам шатдауна. Тук сме малко сплитнати, не е яко така да сме 2-2. О, лисна отзаде, лисна отзаде, байде. Ще фана ракан спок, той игра има хваща, не да знаете. Трябва мачнем листенето топ сайд да играем за Хера Довен Дискейс. Изненада, Джейс е дълсно. Само за седми път тази игра. Трай деца. Next time.
О, ще, това не беше сълта чая, ще отпусна тук. Сега обаче няма да има кража в кулата. Заради това ще го босна край. Смога да мога да я взема anyways. Няма адекватен, защото да верим. Браво, браво. Кракнахме тир 2 на ботъл рейд и сега трябва да играем за топ тир 2-ката. О, гайс, май това играта, която ще печелим тази вечер. Искам да гоня, защото съм сам. Джейс, хитвай ларда, бе, дебил смотан. Е, бати дебила, аз свипвам той, не хитва. Фейски взехме всичко, което можахме да вземем. Взехме всяка на тир 2 пешко преди барона. Черкер. Това е достатъчно сега това, което може да им вземем от кантатка са кемповете. Така ги старваме вече, когато прогреснем. Когато вече зенечките двойки не може сиджате повече, трябва да почнете да ги старвате, се наричат термина. Тоест да почнете да ги карате да гладуват. Правите това, взимайки им кемповете. Както го направихме, сега ще му вземем и те. И общо те стоят тук и не фармят нищо, защото ни прешваряме карта навсякъде вече. Тъй като имаш китир двойки. Вау, аз съм много фин на тази игра. Значи очаквам, ще му долу отзаря тук малко. Окей, хапна го. Това е кулина на фона си, ако сме да играем за барон. Да, потразим барона просто май. Това е плея притшор. Не, не са поканя ми да заедим на ноки, това е кен. Тя иска да почне следващия лайф. В принцип трябва да играем просто за барон. Моя кой да го танква да ни взема аз демидж да бъфа и хилш. Ще аз бия много демидж. Аз нямам буквално нито една причина по преди когато да рекламам тук. Просто ще бъфам мидуева. Фанаха ме да мойте ли да познаете. Момчето не е никак, не? Браво на момчето. Ами са доста шарап, няма да лъжа. Това е най-добрият билд на VL в момента. Тия трите, кога ги вземеш, са доста екзодия. Нямаш много бутане. Ах, ще е този дракон, не е добре да го правим бъде. Жалко, че тя не осъзна. И фейс чекна. Сям стерак, те много трудно мога да бият към мене. Ще върваме ги тук, да? Да, да, да ги тук. Джи. Бой, лакшли, бихме игра. Челихме игра, гайз. Челих игра, Вики! Ха-ха-ха.
Благодаря, че гледахте клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от Gaminger, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.